Where am I actually from? You maybe know, maybe not. So in this video, I decided to speak a bit in my native language in order to see how does it sound, what's my native language actually, for those who haven't watched my previous videos, and other stuff. I'm going to input subtitles in English, of course, for those who don't know Bulgarian or aren't Bulgarians, in order they understand what I'm going to be saying. So, let's get started. И така, здравейте на всички, аз съм Мартин и съм на 18 години. И както можете да се досетите, да, български е родният ми език и в това видео реших да поговоря малко и на него, защото просто на всички други езици говоря и просто да пренебрегвам родния си език е недопустимо. Всъщност това е второто видео, в което говоря на български. Първото беше когато се представях на всичките езици, които уча, защо ги уча, как ги уча и така нататък. И разбира се, първият език, на който започнах да говоря, беше български. И там мисля, че даже доста обемна информация успях да споделя с вас. Тоест, да. Сега може би навярно си мислите. Абе, пич, къв българин си ти, бе? Виж къв си рус. Ти си руснак, немец, швед. Айде спри да ме баламосваш. Всъщност, навярно ще ви изненадам. Българин съм и то на 100%. Цялото ми семейство е българско. Аз съм роден в София, израснал съм в България. Тоест, всичко българско на практика е в мене. Всъщност, това до някъде и мен ме изненадва, че съм 100% българин и нямам абсолютно никакви чуждестранни корени. Защото като съм на улицата, да кажем, абсолютно всеки си мисли, че съм чужденец. Хората ме заговарят на английски, питат ме на английски, отговарят ми на английски. Просто наистина много е странно. Ами такава е истината, българин съм и не ме е срам от това. И най-накрая направих едно цяло видео, в което ще говоря само на български. Всъщност един много голям плюс на това български да ти бъде роден език е, че можеш много по-бързо да усвоиш чуждите езици, които учиш. Защото в българския има широк набор от звуци и от различни букви. Тоест звуците като Л, Л, Р, те са просто много гъвкави, така да се израза. Защото да кажем за испанците, Л, те имат само Л, но Л за тях е почти невъзможно да го произнесат. За французите Р също е почти невъзможно да го произнесат. И просто това е за мен много голям плюс в изучаването на чужди езици. За мен поне това значително ми помага. На мен много ми харесва, че руския също така е подобен на българския, защото всичките чужденци смятат, че руския е безумно труден език, но за нас българите просто ние използваме същата структура, същата азбука, думите са горе-долу подобни. Не, че руския не е отвратително труден и за нас но определено това сравнително улеснява нашата работа. Още едно нещо, което забелязвам в това видео е, че аз много употребявам ме. Говориме, учиме, пееме. Не се казва така. Казва се говорим, учим, пеем. Мисъл, ние в София много често употребяваме ме, защото това е част от нашия диалект, но това изобщо не е правилен диалект. Учителят ми по български, ако види това видео, ще търси да ме бие. Сериозна работа. Всъщност да правиш грешки дори на твоя роден език е повече от нормално. Всъщност ние в нашата ежедневна реч постоянно допускаме грешки, което е напълно нормално. Но това, което изобщо не ми харесва е, че много голям процент от българите пишат на шлокавица. Шлокавица е практически пишеш български, обаче с латински букви. Тоест ти забравиш за кирилицата и се концентрираш върху латиницата, което за мен е абсурдно. Аз лично винаги избягам да пиша на шлокавица. Дори когато трябва да напиша нещо супер бързо, нямам удобна клавиатура, се мъча да пиша на сложната клавиатура, вместо да сменя директно на шлокавица, защото за мен това е неуважение към родния език. Така че, ако има българи, които ме гледат, моля ви, не пишете на шлокавица, защото по този начин вие уронвате езика, вие уронвате вашата писменост, защото ние си имаме писменост. Защо трябва да пишем на писменост, която не е нашата? Не искам да си налагам мнението, но според мен е така. Много ми харесва това видео, честно да си кажа. Бих направил и още видеоклипове. Ако ви харесва това видео, може да ми напишете долу в коментарите дали искате още видеоклипове на български. Аз ще ви послушам, разбира се, и ще ги направя. Alright, let's get back to the English language. I really hope that you managed to hear how does it sound my native language, that you like it.
If so, you can subscribe to my channel, you can push the bell in order to get notified about my next videos, like the video of course, and to share with more people. So I really hope that I'm going to create more videos about this in my native language and of course in the other languages which I'm learning. So yeah, thanks for watching and see you in the next video.